Здравейте, хора! Сега съм в ресторант и сега... Не. И сега чайте тук някакви. Тук съм пресъл. Програме през духа. Ако искате, да си направим сайт. Ако както решите да напишете за коментарите, като доста яко. Ако искате там да изгледам на вратата бъса и не знам. И както решите, човек, хора, тук че крални такива и утре съм на училище. Ако искате да се направя още едно видео, то телефон бъсва на мал, може да си взема телефон стария. Не знам как да сме през този телефон, защото е много старите нещо такова. Ама все пак има айскрим, нещо такива сорта и може с този телефон да снимам видеото. Както решите, ако искате, такъв се шефа. Вие сте шефът, не аз. И като ме видите, и като на вас, бърките са само кирнима накирени и как в приложение така мълча, направих всичко, то някой бък ми излева. Хора, искате после сме да играем на айскрим? После, като нямам... Знаете какво прави котката? Надраскам телефона и сега се на iPhone от новите само iPhone 16, на iPhone 19, 18, по-тук 17, да, Pro Max и с него по-столото сега малко месо и си взех от надъхлетната кълъпка, не сте гледали за това. Вие познате ли Андерстъл, криската, гледате космърката, имате PlayStation 5, Nintendo, аз имам, имате телефон, имате картина, петна, имате ли просто така питаме. Сега не съм бил на лекция, така сега разпочтите ходи, да се правят, да покажа на някакви партии, някакви микрофончета, опрастиква. Тук съм таки много това е... И това... Кликърите ми гледате, но така намайка на телефона и малко... Така, сексапито... Затова трябва да ми маме. Тихо да си... не дъхате... Не знам да дъхате сега. И аз точно тук. И така, хора, виж какво съм направил. Хора, аз съм направил космурка, тук децата, тук много съм била. Тук после съм си цел като мама и пита, да пак симка, това е към симка и нещо така. Тук само да видим. Тук няма никой. Колко е тъмно е. Имаме ама вие също. Вие хората и някакъв спорт. Напишете коментарите, напишете. Добре. Пик номер 1 коментар. И влизайте на нашия коментар и кажете коя е любимата игра. Любимата игра може да е фанта на игра, траквърите от тъкти. Лохта къртъка или айскрим, Баба Грани, Playtime, Brawl Stars, GTA, Astrobot,
И Спайдермен има. И има Roblox. Вие знаете ли класикса на простотия? И сега. Хора, сега. Свършихме видеото да направя и второ сега. Бай.